около 14 часа при поредното претърсване и прочистване на изоставена къща, в една от стаите е намерено тялото на мъж, който по възраст и описание отговаря на издирваното лице. Държи в ръката пистолет. На пръв поглед, тъй като огледа тепърва започва, се вижда, че има огнестрелна рана в областта на слепоочието. Към момента не можем да кажем обаче период, кога е настъпила смъртта, тъй като в момента започва огледа. Огледа ще бъде извършен от огледна група на областна дирекция София, тъй като тема териториална компетентност там в този район. Съответно е компетентна окръжна прокуратура. По описание, по дрехите, които са намерени там на място, можем така да предполагаме, че това е лицето, което издирваме, но все пак това категорично ще бъде потвърдено с съответните експертизи, които трябва да докажат по несъмнен начин, че това е лицето Росен Ангел. Има ли следи до мястото, където се укривал в последните дни? Има ли следи във вилата, че той примерно е живял последните ден-два там, укривал се? Значи не мога да кажа повече факти, тъй като, пак ви казвам, първата цел е да запази место происшествието, за да бъде извършен качествен оглед, за да няма съмнение в това място, където се предполага, че се укрива последните дни. В района, там, който ние предполагаме, че трябва да се укрива, в този район е вилата. Силно казано вила, значи това е така стара постройка, която е изоставена с разбити прозорци, разбити врати. Тоест, там вече правили ли сте оглед или сега при повторен оглед го открива? Не, там не, както ви казах, територията беше разделена на квадрати, за да се провежда прочистването методично, без да се пропускат къщи. Така се прави. Днеска беше ред на този квадрат. Термокамерите преглеждали ли са този район, който бяха горе? Където Вие е смятате ли, че там има камери? Термокамерите, които ме ВР качи горе? Термокамери, да, но те не, смисъл, имаше засечени движения, всичките бяха проверени, изчистили, това си бяха собственици на имоти. Възможно ли е това, че термокамерата не е засякла в района Росен Ангел, да ни говори, че по-рано се е самоубил там? Можем само да гадаеме по костени белези. Но пак казвам, най-точно ще бъде съдебно-медицинската експертиза, която може да даде някакво датиране относно настъпване на смъртта.